Кулакович. Нормално, вижда, че за съжаление не остана в очертанието на игрището. 20-19. Милкович. Браво на Матей. 20-20. Владо. Владо ли беше това? Ръката му бе като Буздоган в този случай. Пълна смяна. Пламен си взема мястото. Пеев напуска. 20-20. Една блокада. Това беше жеста на Владо Николов. Много добра топоза на защита. Възможност за атака. Пламен Константинов. Милкович 21-20. Спорен е този матч, така както се очакваше. Пак казвам. Но в крайна сметка залогът е много голям. Бронзовите медали и третото место в света. Точка за нас, браво. Спряхме Вуйович. Беше много важно. Изтръпнах, когато видях, че топката се насочва към него, но пък той взе, според мен, грешно решение. Търсеше пробив през Евгений Иванов. 210 см е висок нашият Евгений. Ето го сега на вашите екрани. Евгений Иванов. Хубав сервис. 22-21. Трябва да отиграем сега на всяка цена и Владо да отиде на сервис и да разчитаме на едно от най-силните оръжия. Да приключим всичко. Не забравяме, че от тук следва една серия при нашите играчи. След Владо е Матей. Бошкан. Добре се развива играта като подреждане за състезателите. 22-22. Перфектно включване на Владо Николов. Сега има възможност Владо да предреши този матч. Да реши. Да го реши. С което наистина ще покаже, че един от топ нападателите. Топ нападател е един от опитните състезатели в отбора. Ето това е супер изпълнение. 23-22. Това е играта на Владо. Две точки до края на гейма. Прекъсване за Игор Кулакович. Много добър сервис. Отново в либерото виждаме. Между другото, знаеш, че Владо изпълнява един от най-трудните сервиси. Неговите начални удари не летят, нали, когато всяка се атакува с китка, летят просто в... без да се върти топката и това изключително затруднява посрещачите. Това е начинът на сервиза. Наистина много е рисково изпълнението на такъв сервис, но пък когато мине ли как трябва да мине, наистина е... Давай, Владо. 23-22. Направи още една точка, другото ще направят момчетата. Пристъпване на смезна линията. 23-23, но предимството е на наша страна. Спокойствие. Това е жест на Мартин. Да, има за какво да сме спокойни. Сърбите трябва да мислят как да се... Никола Гръбич не рискува. Перфектна топка на Матей. Невероятно изпълнение на Матей Казийски. И една точка ни дели от успеха от бронза на световното първенство, Любо. Ето, мисля, че Матей трябва да отиде на сервис. Краси Гайдарски се появява на място на Жеков. Блокада. Единствената задача. Наглеждате на седмица ето в този играч. Пламен Константинов. 24-23 за България. Хубав сервис. И това е точка. Гейм 25-23. Гейм за България. Бронз, уважаеми зрители. Любо, честито. Страхотно, невероятно. България след 20 години отново
на почетната стълбичка. България е с бронзовите медали. Заслужено